А македонски език как се изучаваше? Доброволно ли го изучавате? Не, изучаваш се в гимназия, изучаваш се в школи, в курсове, по този начин. Доброволно ли се записваха? Ами доброволно. Ние карахме такова да се записват. Затова пък в българската комунистическа преса валят дописки, че народът с огромно желание се македонизира. Отделни колони в този печат се пишат на споменатия току-що създаден македонски език. Освен в пресата, похвални сводки от активисти на БРПК текат и към Просветното министерство в София. Какво казвате, че писахте в сводките, които ви искаха за македонски език? За македонски език всичко хубаво. Народа с желание слуша македонски език. А народа не искаше да знае. Не го интересуваше това въпрос, но ние бяхме длъжни да даваме добри сведения, че всичко върви по мед и масло и лъжихме министерството. Чиста лъжа. Така е. Хубаво. Екстра.